Първо, Бернард Левски, Стара Загора от 21 години. Твоето мнение за среща, успяхте да пречупите крака? Ами да, най-после след толкова много време. Така мисля, че преобладаваше борбата в нашия отбор. Днес не играхме много добър футбол, но пък за сметка на това се борехме доста и победихме заслужено. Уникална атмосфера на стадион Берое. Твоят коментар за феновете днес? Ами да, може да благодарим на феновете, така изпълниха стадиона. И се надявам за напред да е така. Определено, те ли бяха 12-ти играч днес? Ами да, подкрепяха ни тотално, така че мисля, че голям благодарност за тях. Матчът има ли по-различен заряд за тебе с оглед това, че си играл в Левски? Не, допълнителни емоции не мисля, че има. Така матч като матч и така. Просто два матча са отгоре за купата, настроението. Ами да, най-добре в момента трябва да се възстановим и да мислим за мачовете с Лудогорец, по-точно първия. И се надявам така да се представим и там добре, понеже това е важно.